Уважаеми колеги пчелари, аз съм впечатлен от изказванията на областни управители и кмета за техното съдържателно и държавническо мислене по отношение на пчеларството. Дано това, което казаха, да окаже действителност. Българските пчелари имат нужда от държавна подкрепа. Те го изявиха. Лекцията, която ще ви изнеса, тя не е нова за вас. Тези, които четат периодичните списания, аз често пиша, те знаят моето мнение по въпросите на пчеларството. Но аз бих започнал с това проблемите, за които каза господина преди мене, проблемите за изчезването на пчелите. Проблема с изчезването на пчелите не е случайен. Той е плод на човешка дейност. Коя е точно причината? Все още никой не е казал. Причините са много. Организацията на Обединените нации не случайно казва, че макар човечеството да представлява минимална част от биомасата на планетата, то е нанесло най-големите поражения върху природата. И това е така. Знаете, кислорода намалява, изсичаме горите, още повече вредиме и така нататък. Всичко това влияе върху пчелата. Влияе, защото пчелата, не знам колко от вас знаят, колко не знаят, това не е толкова важно, но пчелата е насекомо, което е много трудолюбиво, хвърчи, труди се, за което се нуждае от много кислород. И ние, ако имаме една трахея, пчелата има 20 трахеола, на всеко членче по 2. Тоест, на нея трябва кислород. И затова рояка, като излезе от пчелина, някой, ако има наблизо гора, първо се насочва към гората. А именно този кислород намалява на планетата. Това е една от причините. Другите причини са пестицидите, пръсканията. Да не говорим за различните лъчения, да не говорим за различните други нанесени вреди на природата. Всичко това оказва влияние върху пчелите. Разбира се, ние като пчелари, единици, и като пчелари от една малка България, защото ние сме нищо в световната общност, какво можем да направим? Нищо не може да направим. Една от причините, която се предполага и която се очертава в световен мащаб за изчезване на пчелите, е вароатоза. И аз затова бих се спрел малко по-подробно по-нататък върху този проблем. Тоест, това, което зависи от нас, да го направим. Това, което не зависи от нас, да се бориме срещу него, да се мъчиме да го премахнем, да го преодолеем. Но това, което зависи от нас, да го правим така, както трябва. Знаете, че пчеларската година от памти века, преди да се появи вароатозата, преди да стана аз пчелар, аз съм станал пчелар 60-та година. Държал съм изпит по пчеларство при професор Асен Тошков, 57 година. Тогава Тошков ни научи това. Това, което е в плодник, е за пчелите, това, което е в магазина, тогава беше само е за пчеларите. Днеска тази теория се смени. Разни колеги пчелари пишат, бъди, раздели, разберете, пчелното семейство е един жив организъм. Той има същите нужди, както има един човек. Едно бъркане в пчелното семейство, една операция за човек. И така нататък. Това са подробно. Но край време се казва, че новата пчеларска година започва от началото на август. Ние сега сме 24 август. Значи закъснели сме с 24 дни, но аз ще се върна с тези 24 дни назад, за да ви кажа, който го е пропуснал, да побърза да го навакса. Казах и, че вароатозата се смята за една от водещите причини в изчезването на пчелите. Вароатозата е нова болест за света. Тя започна от 60-та,
в Китай и Япония, при нас дойде 72 и така нататък, днеска има в целия свят. Но, струва ми се, че още пчеларите не навсякъде са научили да водят необходимата борба срещу кърлежа. Не само срещу кърлежа, а срещу вредата, която нанася кърлежа. И затова искам да се върна малко назад и да кажа, че основното третиране срещу вароатозата, това е залегнало и в наредба 30 за борба с болестите, се извършва в края на юли и началото на август. Тоест, момента, когато майката престане да снася търтеви яйца. В момента, когато престане да имаме открито пило, търтево. Защо? Защото търтея има своето предпочитание към кърлежа има своето предпочитание към търтевото пило. Там се развива до 80-85%. Края на юли пчелите изпъждат търтеите, престават залагането на търтевото пило. Търтеите, които се излюпват, оттам излизат масата, големия брой, набрали се през цялата година кърлежи. И като не намират търтево пило, те се настаняват върху работническото пило. А запомнете, пчелите, които зимуват 80 до 88% са августовските пчели. Тоест пчелите излюпени през август, заложени излюпени през август и 70% през септември, те презимуват. И тези пчели, ако допуснем да бъдат нападнати от кърлежа, те излизат осакатени. Кърлежа какво консумира от пчелата? Консумира белтъците. Той нарушава белтъчно-масното съотношение в пчелата. А знаете, че есените пчели са по-едри от летните порои, защото имат повече белтъчно-масно тяло, което позволява те да могат да преживеят през тежките зимни месеци, така както мечката есено време е най-пълна с най-много мазнина, пролетта същото и при пчелите. Кърлежа точно това използва, измуча белтъците. И тази пчела, нападната от едно кърлеж, ще загубва 20%, нападната от две кърлеж ще загубва 40% и така нататък. Те не могат да живеят повече от 20-25 дни. Затова много пчелари казват, ама моята паша е баш през август. Няма значение. Вярно е, казано е, че някои от медикаментите не могат да се използват, когато имаме медосбор. Но затова има пък медикаменти, които могат да се използват. Това са мравчената киселина, оксаловата киселина, екостопа и така нататък. Те могат да се използват по всяко време. Така че основното третиране, пак повтарям, не случайно е заложено в наредбата да се извърши в началото на август. Има и друго едно нещо, което е също залегнало в наредбата, но не се спазва от пчеларите. Това е при третиране срещу вароатоза да бъдат третирани всички пчелни семейства в района. Едновременно. Защото паразита има това свойство да напуска силно паразитеното семейство или организъм и да се насочва към чистите. В детските градини, които имат деца и внуци, кои деца намират въщи? Докторските, инженерните, даскалските. Тия деца са въщи. Там, които са носители на въщи, в тях ги няма. Паразита търси чисто. Същото и с вароатозата. Ето тук е една от основните роли на дружествата по места. Организирайки третирането, да организират третирането едновременно на всички пчелни семейства и от всички пчелари, ако искат да са спокойни през зима. Така че, който е пропуснал, време е да побърза да третира. Пак казах, нека си събира мед, има средства, които са ментола, това тимола също може да си и така нататък, има ги на пазара. Казах, че августовските пчели презимуват. Те трябва да бъдат жизнени, трябва да бъдат по-едри от летните и пролетните, трябва да не бъдат
уязвени от паразита, трябва да имат достатъчно количество и качество храна. По едно време се казваше, те не трябва да бъдат изтощени от преработка на захар. Няма да говоря за захарта, ползата, вредата. Истина е, че захарта много пъти е спасявала пчеларството. Това не е лъжа. Не мога да приема, че захарта може да бъде основна храна. Аз много обичам шоколад. Но не мога да бъда сигурен, че ако ям само шоколад, ще бъде по-добре. Купувам, ям от време. Една от френските там кралици беше казала, като нямат хляб, нека ядат пасти. Французите. Само на пасти не се живее. Така че и меда, а захарта може да спасява, може всичко, но захарта в този период, когато пчелите се подготвят за зимата, когато трябва да бъдат с запазено белтъчно масно вещество, когато трябва техните жлези да бъдат запазени от преработка. Знаете, че най-изтощителната дейност за пчелите не е събирането на нектари и прашец, летежа. Най-изтощителна дейност за тях е кърмаческата дейност. И затова августовските пчели трябва да бъдат пощадени от към кърмаческа дейност и от преработка на несвойствена храна, т.е. на захар. Затова на времето професор Точков казваше, в плодника не трябва да се бърка. То е за пчелите. Меда събран в плодника е за пчелите. По едно време така беше теорията. Оттам се учихме. Зазимувахме пчелите, зазимявахме с 9 до 12 кг захар. Мед. Толкова се предполага, че едно пчелно семейство консумира през зимата, 9 до 12 кг са му достатъчни. Наскоро прочетох една статия от господин Котларски. Той беше по едно време против захарта, публикува една статия, след това ползата от захарта и сега публикува статията "Пчеларстване без захар". Викам, да, осъзна се, както по едно време във Видин, където работех, видях на една голем билборд, пише "Майчиното млеко най-добро за детето". Викам, браво, бе. До тогава харесваха там изкуствените. Но днеска казваме не 9 до 12 кг мед, а 20 до 25. Защото те консумират 9 до 12. Но зимното развитие, пролетното развитие на пчелното семейство е свързано с наличието на големо количество мед вътре. Пчелата е икономично насекомо, то си прави сметката. И когато запасите са по-малко от 12 кг в едно пчелно семейство, то ограничава своето развитие. Ограничава храненето на майката, ограничава почистването на телики, намалява пилото. Когато са под 8 кг, рязко спира развитието. Ето, това наложи и руснаците, които зазимяваха пчелите в зимници и така нататък, проумяха, че при минус 70 градуса в Сибир умират лисици, чакали и така нататък. Пчелите в хралупите остават живи. Вече и те не ги зазимяват в зимници. Решиха, че за тях вече за Сибир не говорят 20-25, говорят 25-30 и повече килограма и са спокойни през зимата. Значи, пчелата има ли необходимото количество мед, тя не се страхува от студа. Тя може да зимува и на клона, зимува и в хралупата и понеже пред мен е циментовия стълб, много пчелари знаят колко в циментовите стълбове горе високо има рояци. И си зимуват, и си живеят, без да ги увиват с найлон, без да ги затоплят и така нататък. Тоест, те не се страхуват от студа. И както руснаците казват, пчелите не се страхуват, страхува се пчелара от студа. Но, пак има едно голямо но. Но пчелите трябва да бъдат добре обезпечени, както колегата Гранчаров казва, да бъдат обгърнати от всякъде с мед. Когато имат мед, когато имат храна,
те са спокойни. Не е необходимо. Много пчелари почват подхранване на пчелите още през ноември, през декември. Ма да има вътре. Дай аз да им дам. Защо ще им извадиш меда през септември или и после през декември ще купуваш да им даваш? Нарушаване на жизнения цикъл на пчелите. Не е много от полза за пчелите. Една мечка, ако я събудите от зимния сън през януари или през февруари, тя я изкарала до пролетта. Нарушава се нейния биологичен цикъл. Същото и с пчелното семейство. Зимното кълбо, презимуването на пчелите си има своето значение. Не случайно е казано в закона за 40 дни, че едно семейство са му необходими от нормално развитие през пролета до медосбора 40 дни са му необходими, за да нарасне до 60 000 пчели и да може да събира мед. Така че 40 дни при едно правилно развитие, 40-50 дни са предостатъчни за развитие на пчелното семейство. И раното подхранването не е много биологично за пчелните семейства. Това е моето мнение. Всеки пчелар може да практикува да гледа пчелите си както намери сам за добре. Това си е негово лично мнение. Но аз ви казвам моето мнение, което не е само мое, то се базира и на научни изследвания, но това е и основно мое мнение. През зимата подхранването не е необходимо, след като през есента сме им оставили достатъчно количество хранителни запаси. И в това отношение аз намирам да дам блата за един по-пригоден, отколкото ланстрот. Тук ще срещна много противници. Да дам блат кошерите са открити след кошерите на ланстрот. След новокорпус. Тоест, там са избегнати някои недостатъци. Избягнато е това, че 12 рамковия кошер побира 60 литра и събира достатъчно храна в плодника за презимуване на пчелното семейство. Докато в новокорпусне трябва обязателно 2 корпуса. Новокорпусне това е пригоден за модерно пчеларство, за промишлено пчеларство и така нататък, за човек, който се занимава специално с пчеларство и отделя цялото си време там, докато да дам блата е за по-посредствени, такива като и мене пчелари. Аз пчеларствам на 200 км и ще ви кажа, честото бъркане в пчелното семейство не е полезно. И затова Лебедев в 1987 година направи опит и доказа, че прегледи през 6 дни, прегледи през 12 дни и прегледи 4 пъти в годината, семействата, които са преглеждани 4 пъти в годината, са дали най-добър принос на мед, прашец, восъм. Най-добре, т.е. пчеларя не им пречи. Ние с нашето постоянно бъркане пречим. Но вие знаете едно подпушване на пчелното семейство. Какво предизвика в пчелното семейство? Какво е пушика за пчелите? Защо се успокояват от пушика? Пушика в тези 150-60 милиона години, когато пчелите са се развили в дърветата, пушика е първия сигнал, че някъде има пожар. Паднал гръм, запалва се и върви. Пушика, като почувстват пчелите пушика, се насмукват с мед и чакат да дойдат пламъка, за да напуснат и да се спасяват. Това представлява подпушване. Едно подпушване разстройва живота на пчелното семейство за часове напред. Самото подпушване. Всички пчели престават да работят основната си работа, насмукват се с мед и чакат. Летящите чакат след подпушването да дойде пожара. Това е то залегнало в инстинктите на пчели. Да не говорим за цялостното бъркане, разместване на гнездото. Теориите, размествай, събирай, разделяй и така нататък, може би някъде да има значение. Но, много от нашите статии, в много от нашата литература вече се пише как да добиеме 200 кг мед. Аз не знам в България някой да е добил 200 кг от пчелно семейство. В Америка и в Австралия има.
Ама там колко дни през годините имаме нектар отделяне? Имаме по 200 дни, по 250 дни нектар отделяне. България нектар отделянето колко? Защо унгарците станаха първенци по добив и износ на акациев мед? Заеха се държавата, пчеларите, направиха 24, това беше 80-та година, сега колко са станали, не знам, вида акации, те и търгуват се, но насъдиха акации, добиват много мед. Не с технология. Защо Иван Венер, той е немец, отиде в Купиново, в съседство с 90 000 декар резерват и там създаде неговата пчеларска технология. И сега и ние се мъчим. Мен ми е много интересно, като някой българ рече, дай ми книгите на Венер. Той имал 30 кошери, че пчеларство като Венер. Но Венер пчеларство с 1000 кошери, Венер е до 90 000 резерват декара, разливището на Сава. Там има обилие от нектар отделяща растителност. Това е важно. Колко души от българите и напоследък в България се заемат с залесяване, с създаване на медоносна растителност. Търсиме чрез технологиите да решим. Пчелното семейство не е машинка. Не произвежда пирончета и габърчета и колко сложим ламаринка и телчета, толкова пирончета да произведе. Пчелното семейство е жив организъм, със свои биологични възможности и всеко едно изнасилване върху дейността му се отразява върху неговата физиология. Така че, чудно ли защо първо започнаха да изчезват пчелите в Америка и в развитите страни? И там са най-промишлените технологии, там най-едрото пчеларство. Да не говорим за монокултурите, да не говорим и за ГМО-та и така нататък. Така че всичко това се отразява пагубно върху пчелите. Ние не можем да кажем коя е главната причина. Аз ви казах, света не е утвърдена, но се смята, че е вариотозата една от тях.